Здравейте! Аз съм Юлияна Дончева, а вие гледате Часът на кмета по телевизия Българе. Днес моят гост в студиото е кмет на най-големият по население и територия район в Софийска област. Моят гост е по образование юрист и е основател на първото адвокатско дружество в град Самоков. За мен е удоволствие да кажа здравейте на господин Владимир Георгиев. Здравейте на вас и на вашите зрители. Благодаря. Вие сте адвокат по образование. Не ви ли се струва понякога, че бихте се чувствали по-удобно в стола на един юрист, адвокат или въобще в стола на това, което сте завършили, а не на кметския стол? Много е различно. Аз и сега оценявам свободата, която съм имал като адвокат, като професия, която съм имал, но не мога да отрека, че през последните години, които имам в общината, се чувствам достатъчно удобно и в самата община, не казвам в креслото на кмета, защото работата ми доставя огромно удоволствие. Такова удоволствие ми доставило и юридическата дейност, и адвокатстването. Но пак казвам, там имах прекалено много свобода. Свобода да решавам сам, докато опитвам се поне общината да управляваме колективно, заедно с много хора около мене, за да може това, което към настоящия момент изглежда, да го определиме повече хора или визията, която имаме. Отговорностите са съвсем различни. Но винаги с умиление, пък и аз съм убеден, че в един момент ще ми се наложи отново да работя тази работа, но неразривно свързано, особено с кметуването, и много ми помага юридическото образование. Точно това беше следващия ми въпрос. Тази компетентност, която имате заради това образование, помага ли ви в взимане на изключително отговорните решения, които трябва да вземе един кмет? Мисля, че ми помага. Помага ми до такава степен, че и преди да стана кмет съм бил общински съветник, бил съм председател на правната комисия. Запознат съм много добре с работата и покрай родителите ми, които и те са били свързани с общината, с обществения живот и дейност, която е имало. Разбира се, като юрист съм запознат и с нормативната уредба на общината, кое как се прави. Следите и промените, които непрекъснато в тази насока излизат, така да, че ви е по-лесно. Да, но трябва и да бъда откровен, че в последно време все по-изоставам най-вече от юридическата дейност, защото кметуването отнема много време и много енергия. Съпоставяйки двата мандата, тъй като вие сте вече в края на втория мандат, кога ви беше? Със сигурност първия мандат ви е бил по-труден, но пък втория вече очакват, може би, хората, които са ви гласували доверие, очакват вече и реалните резултати, които така сте обещали ли, в началото. Първият мандат не мога да кажа, че ми е бил много труден. Аз мисля, че колкото повече знам, колкото повече навлизам в кухнята на нещата, ако мога да кажа, все по-трудно става. Хората вече, когато говорят с мене, виждат човека, който ако поеме ангажименти, ги изпълнява. Това е много голяма тежест. А в началото мисля, че доста силно тръгнах от гледна точка на това, че не ми трябваше време да се адаптирам. Просто ви казах, че познавах обстановката, много от хората, какво трябва да се свърши. И още от първия ден трябва да ви кажа, че съм почнал да работя и да върша това, което трябва, а не да чакам края на мандата или да влизам в някаква кампания. И със сигурност сега втория мандат хората си мислят, че е много по-лесно, защото човек вече е опитен, но аз мисля, че става по-трудно, защото все повече проекти, все повече ангажименти, все повече работа имаме. Аз предполагам, че трудностите идват и от това, че общината е разположена на голяма територия, много села влизат в нея. Вие трябва да разпределите все пак вашите усилия равномерно между хората. Очакват да се появите навсякъде. Не е само един град, нали основните са Самоков, набор
Боровец има доста работа, която трябва да се свърши, но има и много села, които също очакват някаква промяна. Така е. Голямата територия, както казахте, най-голямата всъщност в Софийска област и трета по големина в България. Това, че освен административния център град Самоков, който е с доста голямо население за такъв тип община, имаме и 24 села, където имаме 24 кметове, кметски наместници със своите виждания как трябва да се развива селото, трябва да ги удовлетвориме. Една трета от хората живеят поне в селата, а паралелно с това имаме и курортите, какъвто е Боровец, Мальовица, Белчин бани. Много обекти като цяло имаме исторически, културни, туристически, такива със социално значение. Наистина е много трудно и този баланс, който трябва да намерим всъщност между селата, между града, се опитваме да направим такъв баланс, че хората да не се усещат в никаква степен втора ръка, тези в селата, отколкото тези в града. Да, че имат някой приоритет, пък за други сте забравили. Преди да ви попитам дали карате ски, когато стане въпрос за Боровец, искам да ви така попитам, тъй като разбрах, че обичате да карате велосипеди с вашето семейство. Според вас има ли, не според вас, а въобще има ли достатъчно велоалеи в Самоков и, или бихте искали да развиете още тази насока? Мисля, че няма достатъчно, но със сигурност има много повече. Да не кажа, че аз когато станах кмет нямаше така развитие или нямаше така визия за развитие. Много интересен кадър, точно с велосипеди на името на... За развитие на този вид транспорт, на това да стимулираме хората да карат повече велосипеди, за това да обърнем общината и да се види, че не само се говори за туризъм, но говорим и за екология, за възприятие, за начин на мислене, начин на живота. Много развихме през последните години. Аз мисля, че има още много накъде, защото вече мислиме за свързаност, за веломаршрути между селата, между курортите, да има такова нещо. Опитваме се да го стимулираме. Много важна за мен беше идеята да развиеме тази инфраструктура около реката. Според мен, около цялата река Искър, която пресича или разделя така града на две части. Това беше всъщност живината на града, енергията. Рила е водна планина и от нея извират не само Искър, но и Марица, а от другата част на общината извира и Струма. И на мен много ми се искаше да изкараме хората около тази река. Затова, освен веломаршрутите, които направихме от двете страни, направихме и парка край Искърец. Затова съвсем отговорно правим зарибяване всяка година от страна на общината на реката и може да се забележи, че през годините рибарите се увеличават. Живота в реката се увеличава. Оживи ли се около реката? Да. Със сигурност. Мисля, че никой от съгражданите няма да го отрече това нещо. Доста залесявания направихме, доста алеи направихме, много спортни и атрактивни съоръжения сложихме около реката. Но пък това, както ви казах, с работата увлича. Сега искаме така да стигнем и до Чакърова поляна, където правим Чакъровите празници, да стигнем до Бели Искър и там да се вържат нещата с екопътеката, да стигнем до Боровец, от Бели Искър да префърлиме към Говедарци, за да може да отвориме към Мальовица. Така че, според мен, това е една плоскост, на която ние трябва да вървим и трябва да разработваме, независимо от това кой ще бъде кмет и какво ще бъде развитието на общината. Няколко пъти в нашия разговор използвахте думата еко и знам, че се включихте в една екопрограма за екообщина, в програма за екообщина. Това е момента да... Така да цитирам една статистика, че Самоков е с изключително добър, община Самоков с изключително добро качество на въздуха, 100% от града е газифициран, което означава, че поне този проблем с замърсяването на въздуха отпада. Това ли е така една от основните линии, на които много държите? Екологията, екологично чиста среда, въздух... Еко е много кратка дума, обаче много всеобхватна, И аз мога да кажа в редица дейности какво е направила общината. Да, град Самоков е на 100% газифициран. С дружеството, което отговаря за газификация, вървим ръка за ръка и сега, ако гражданите ми се сърдат, че са разкопани улиците, то защото газта стига до всеки дом. В град Самоков са газифицирани всички административни сгради, всички детски градини, всички училища, всички по-големи сгради, издания, които се сетите, читалища, всичко това е газифицирано.
курорта Боровец на 100% няма нито една легова база, нито един хотел, нито една станция, която да не е газифицирана. Това, което чуваме по другите курорти, че се наблюдава зимата, който се отоплява на дърва, на въглища, на мазут, това в Боровец го няма от години. И сега вече тръгваме към нова стъпка. Ние мислим и вече заедно с газоразпределителното дружество мислим за газификация на селата. Това е наистина един голям напредък, защото ние сме планинска община. Ние сме поне 6 месеца от годината се отопляват всички ти обекти, които ви споменах. И вече когато се газифицира, няма замърсяване на въздуха. Когато говорим за еко, обаче трябва да имаме предвид и отпадъците. Да. В много ранен етап, аз още на първия мандат, в много тежко състояние взех проекта за новото депо на общината. Много перипети имахме, но съм щастлив, че още тогава го реализирахме. Сега на територията на общината имаме работещо депо. Сега на територията на общината старото сметище, което аз затова задължително казвам, едното е сметище, другото е депо, и където е оградено, там има сепариране, там има компостиране, а старото сметище в момента вече ни е одобрен проект и за рекултивация. Аз обещах на моите съграждани, че когато говорим за отпадъците, трябва да помислим къде ги свърляме, как ги свърляме, а и да рекултивираме старото сметище, което е изключително лошо състояние. Но по-следващата стъпка е трябва да помислим за разделното събиране. Аз не казвам, че сме... Точно това беше следващия въпрос, защото българина трудно се приобщава. Говори и е голям радетел за екологичен начин на живот, но първата стъпка, разделното изхвърляне на боклука, като че ли не се струва най-трудна? Имаме. Там аз неведнъж съм казал, че имаме си трески за деляне. Съвсем нормално е. Предвид това, че имаме и доста голяма ромска общност, много трудно става събирането на там на отпадъците, да ги контролираме къде как изхвърлят. Аз непрекъснато и по медиите имаме доста сигнали за такива нерегламентирани сметища, но се опитваме и се бориме. Когато говорим за еко, говорим за велотранспорта, за... Да видим и паркове ми. Така знам, че има много хубави паркове, добре поддържани в общината. Това на е голямо общината. Предизвикателство, защото... Да. Когато направихме парковете, веднага идва следващия по-сериозен проблем да ги поддържаме тези паркове. Аз мисля, че през последните години се направи страшно залесяване, не само в парковете, но и по града. Смяна на много от старите дървета, които бяха компрометирани, опасни. Имахме сигнали от хора, които се опасяваха, че ще паднат в... Също така залесихме нови територии. Но това е, пак казвам, начин на мислене, защото голяма част от територията на общината, аз мисля, че сме една от общините с най-голяма собственост на гора. Ние имаме 180 000 декара гора, затова имаме общинско лесничейство. Извършваме търговска дейност, не минуваме така, но трябва да покажем отношение и на децата, като ги водиме да залесяват дървчета, да ползват парковете, да са сред природата, като ги водиме да зарибяват, като ги водиме в крайречния парк, където има лебеди, патици, фазани и пауни, за да могат да са по-близо всъщност до тези животни и до природата. Това са много хубави инициативи. Общината ли ги организира? Основно от тях общината, но ако се върна така назад, ми прави впечатление, че все повече граждански организации, НПО-та се ангажират в тази дейност и през последните години имахме много добри примери, които аз лично исках да поощря. Не за друго, защото според мен, когато се говори за община, за общност, това правят всъщност НПО-тата и гражданските инициативи. Там, където се роди идеята в нашия квартал да имаме беседка, да има беседка. Там, където искаме да има детска площадка, да има детска площадка. Където искаме да изчистиме общината, общината трябва да им партнира в това отношение. И мисля, че през последните години се наблюдават много такива инициатори, местни лидери, които правят такива организации и ние им партнираме. Стана въпроси за охраната на тези паркове. Виждате ли промяна в нагласите на хората, когато нещо се открие ново? Вижда се, че наистина са вложени средства, труд да бъде опазвано или все още има такива вандалски прояви, които за съжаление... Трудно, но тук мога да се похваля, колкото и така да звучи. Над 150 камери разположихме в града. Всички села в общината на вход, на изход и на центъра на селото също са с видеонаблюдение. На сайта на общината качихме няколко вандалски прояви, където са заснети. Има страхотен ефект. Когато говорим за еко, тук пропуснах да кажа всъщност, че
Общината много направи от това и вече цялата община е със сменено осветление. Старите лампи отделяха доста електроенергия, доста топлина, ние сега навсякъде е LED осветление. А това го казвам във връзка с видеонаблюдението, защото освен в селата, освен в Боровец и в града, като сменихме LED осветлението, вече разпознаваемостта на хората по видеонаблюдението става много по осезаемо. Така че това е предупреждение към всички злосторници, които така не ценят труда и инвестициите. Аз ви предлагам да направим една кратка пауза, след което вече в конкретика ще започнем да говорим за конкретните проблеми, решенията, проектите на територията на община Самоков. Вие сте с часът на кмета. Продължаваме разговора с моя гост в студиото, господин Владимир Георгиев, втори мандат кмет на община Самоков. Говорихме за екообщина, проектите свързани с това. Много ми е интересно винаги да разбера, когато един кмет седне за първи работен ден в кметското кресло, помните ли кои бяха първите проблеми, които трябваше да разрешите? До каква степен успяхте вече да се справите с тях? Аз имам навик, може би от адвокатските ми години, всичко си записвам и скоро ми попаднаха нещата, които съм си записал. И като проблеми трябва да ви кажа, че даже ми приятно ми стана лично на мен, аз не съм го споделял това с никой, че доста от нещата, които вече има движение и развитие. Всъщност, мисля, че и хората очакват по проблемите, които са поставили, да има някакво движение, да има развитие. Да, не всички може да ги удовлетвориме. В много случаи човек трябва да вземе решение, с които едно е добро, за други не чак толкова. Но тогава си спомням, че аз съм на 8 ноември всъщност станах, положих клетва и станах кмет и с някаква шеметна просто времето почна да прескача веднага, все едно беше вчера, но тогава веднага почнахме да правим бюджета на общината за следващата година, което за мен, аз съм юрист, но чисто икономически беше така шок, за да видя, за да си представя. Имах представа от бюджетна община, но как се прави, откъде да се намерят приходи, разходи, какво отива за образование, какво за социални дейности, беше много интересно. Аз съм вплетен всъщност в цялото това нещо и до сега цялото този механизъм на сглобяне на бюджета е наистина едно тайнство, едно много... Стига ли? Бюджета никога не стига, но все пак има приоритети. Не стига и всъщност нашата задача е да търчим и ако може да осигуряваме и допълнително средства и още повече, за да може да направим повече неща, защото ако единствено и само чакаме на бюджета и желанието на хората, това, което искат да реализират, няма как да се осъществи, няма как да се намери. С кой първи проблем искахте най-напред да се справите и успяхте да видите вече във времето някакви конкретни резултати? Кое за вас беше най-важното? Всъщност, аз ви казах, един от най-големите проблеми, който не можеше да изпускаме, беше тогава, много ни притискаше срока за кандидатстване на депото. Ето, това всъщност е крайречната зона, която направихме. Добре. Имаше такъв проект готов, който се надявахме да може по европейски програми да го финансираме, обаче когато видях, че първият програмен период нашата община не може да кандидатства, когато си изясних, че вече и по втория програмен период не може, тук използвахме много интересен финансов механизъм, направихме процедура за кредит на общината. Общината ни е в изключително добро финансово състояние, което не знам дали е толкова за хвалба, защото когато отивам и казвам, имам нужда за пари за едно и за друго. Така, за това ви сте добре, за какво са ви? Да, но не искаме да направим и други неща. И така както се помагат на едни общини, така да се помага и на нас. И фактически убедих общинския съвет, взехме кредит, който и сега си го изплащаме и тази зона, крайречната, направихме с тези и със собствени средства, които не е никакъв проблем да възвръщаме с времето. И виждате, това е вече централна градска част, където е тя един много голям обем, много голяма територия само по себе си, но мисля, че всяка година по-малко влагаме и вече се вижда едностилието, което налагаме. Приветливо и чисто, бих казала, изключително чисто. Един от приоритетите беше всъщност града го направим доста по-чист. Аз и сега виждам забележки, опитваме се с хора, с много хора от програмите, разбира се. Имали сме години, където сме отличени и за
най-голям работодател общината, в смисъл кандидатствали сме с най-много хора за по програмите. Опитваме се с тях да почистваме, правим впечатление, че хората все повече разчитат на хората по програмите, обаче те по-малко се тупат. Сега и безработицата падна много в Самоков. Какво да говорим за хора по програмите, но се опитваме с тях, имаме звено общинско за озеленяване. Опитваме се да покажем и на хората, че на няколко пъти сменяме цветята, сменяме озеленяването, аранжировката, храстите, каквото можем да гледаме, да ги поддържаме. И всъщност, според мен, аз неведнъж съм го казал, че градската среда, не само семейството, и градската среда за обикалящите, това всичко възпитава. Разбира се, но какво се оказва, разговаряйки така с кметове на различни общини, всички абсолютно отчитат, че вече няма безработица, но има недостиг на работна ръка. Сега вече говорим за другия проблем. Самоков като община е изключително близо до София. Това за вас би трябвало да е огромен проблем, тъй като София е много атрактивна като предлагане на трудова заетост, добре платени места. Това не е ли проблем за тези, които живеят в Самоков? Не работят по местоживеене, търсят си работа в София. При нас проблема е най-вече от ромското население и от тази част, която не е толкова, няма висока степен на образованост. Някои нямат и основно, да не говорим за средно образование. Тази безработица, която имаме, всъщност от тези хора. Според мен при нас има безработица от това, защото хората подбират или не искат да почнат дадена работа, искат да почнат нещо друго. Да, абсолютно сте права, специалисти, хора, млади хора, тези, които искат да се развиват, много трудно задържаме, защото сме много близо до София. София предлага далеч по-атрактивни възможности за кариерно развитие и за заплащане най-вече. Затова ми прави впечатление, че доста хора от Самоков продължават да си живеят в Самоков, но работят в София и това го правят, защото тук е един стандарт, а пък да си харчиш парите в Самоков е съвсем друг стандарт. Но пък аз за това мисля, че ние трябваше да предложим на моите хора една добра среда за живот. Разбира се, добра среда, където да си гледат децата. Затова са ни в много добро състояние. Детските градини, училищата, много е важно да дискутираме с директорите, с учителите, да получават много добро образование. Това виждаме средно на нашите деца. Това е след Саниране. Мога да кажа вече всички училища. Вече сме на втори етап, където се опитваме всички дворове и пространства и тази година в 4 училища ще направим дворовете на училищата съвсем модерни, съвсем хубави, съвсем цветни, за да може наистина да ги изкараме децата и там да тренират, да спортуват, не само да учат. Така че това сме се погрижили. Но тази стъпка, ето това е едно селско училище. Това ни е в село Говедарци, да виждате как изглежда. Всеки, който е дошъл вътре дори в селото да погледне в каква обстановка, уча децата очарован, но това, което ви казвам най-големия, до средното образование. И това е за спортни игри, двора, да. Детска градина, интерактивна площадка, където да учим децата за безопасност на движението, всъщност. Поставят се знаци, светофарни уредби и така ги учим къде могат да пресичат, къде могат да карат колело, кой има предимство, кой няма. Така че това са изградените дворове в детските градини. Дупката, която се получава е, че след средното образование много млади хора идват да учат съвсем нормално, съвсем близо до родния град, а именно в София, някои в Благоевград учат висше образование, оттам вече някои от тях остават, някои наистина се връщат, но аз ви дадох и такъв пример. Доскоро имахме 3 архитекти в общината, обаче те търсят някакво развитие, поприще, не могат да устоят на някои предложения, които, например, им се предлагат и от София. Други такива специалисти от финансова гледна точка, IT специалисти. Много е трудно да ги задържиме, но се опитваме по един или друг начин да имаме собствения живот и тези хора да ги задържиме, за да работят за града. Как разрешавате различните проблеми, например, в селата с запълване на училищната база с деца, а пък в големия град предполагам пък, че има недостиг на места или при вас този проблем не съществува? Ние в детските градини и в училищата нямаме такъв проблем за недостиг на места. Проблема е, че в селата ни останах всъщност в 3 села имаме училище. Това са Ярово, Говедарци и Радуил. Те са на 3 различни посоки и всъщност в селата намаляват децата. Постепенно, доста някои от родителите предпочитат или се местят в града и там да учат децата,
Така че това е голям проблем. Аз искрено се надявам, че повече хора ще живеят на село с младите деца. Поддържаме там и детските градини. Имаме и в други села детски градини, където ги поддържаме. Това са Широки дол, Райово, в Радуило отново имаме детски градини, за да може наистина да стимулираме младите хора да останат да живеят там, но демографията си оказва влияние. Имате ли проблем в посока на здравеопазване, тъй като отново близостта до столицата би била доста привлекателна за хора, които по принцип очаквате да бъдат полезни в сектора здравеопазване на територията на общината, но те получават привлекателни предложения от столицата. Много сме ангажирани, общината, общинското ръководство, общинския съвет, хората сме много ангажирани с нашата болница. Тя е огромно здание, в което ежегодно ни отпускаме... Това е дом стари хора. Това е дом стари хора. Имаме два дома на територията на нашата община в изключително добри условия. Значи объркали се снимката, трябваше да пуснат... Нещо. Мога да кажа сега, ако искате, с дом стари хора. 120 възрастни хора живеят там. Имаме отделени за лежащи, за трудно подвижни хора, имаме и за други. Аз мога да кажа, че почти през два месеца хода да ги виждам и са в изключително добри условия. Също им е топло, имат доста така социален живот. Ето това вече е нашата болница. Това ни е ОАРИЛА, отделението по реанимация. Виждате какви са условията. Кандидасахме по проекти и доста от отделенията всъщност се ремонтираха. А там, където не са ремонтирани, ето това ни е родилно, мисля, че беше. Да, там са родилните зали, да виждате в каква обстановка. И това е една общинска болница, която мога да ви кажа... Като прави изключение на общия фон на общинските болници, това, което... Да, така е. Мога да кажа, че наистина в материална база има още какво. Ремонтираме със средства на общината, купуваме техника, както се вижда от общината, заделяме средства, но имаме проблем с лекарите, имаме проблем с медицинските сестри. Виждате, ние не сме по-различно място от България, което се... Той започва да се превръща в национален проблем. Абсолютно. Какво остава за общините? Но и в тази посока трябва да ви кажа, че вече от 6 години, заедно с болницата, по предложение общината плаща обучението на хора, които искат да учат за медицински сестри. Изцяло е ангажирана общината. Вече има 3-4 от тези хора, които са почнали да учат, изучили са си, вече са се започнали работа в болницата. С докторите също е голям проблем, защото на 60 км, на 40 минути от Самоков има, ако не се лъжа, в София са над 30 болници и частни, всякакви, където възнагражденията са много по-големи, но се опитваме пак с местни лекари и заедно с други да говорим и всъщност тази дейност, която става все по-трудна, да продължаваме да се извършва. И болницата, мога да кажа, че дори регионална, защото тя обслужва и Ихтиман, и Костенец, и Долна баня, и Боровец, където е много важно. И се получава наистина като един център, където се надявам. През тази година сертифицирахме обучителен център. Ето сега ще дойдат студенти, които да се обучават в нашата болница. Така че направихме с доктор Ковачка много полезни стъпки. Това е техниката. Скенери, рентгени, лаборатории на изключително съвременно ниво. Но именно тази демография, която казвам, защото аз слушам отчетите на държавни болници, които обслужват население от 280 от 300 хиляди, при нас населението е 40-50 хиляди, това, което се обслужва, и става много трудно за поддръжка, но успяваме. Но особено трудност, отново ще се върна към това, че има много села. Знаем, че това е проблем с осигуряване на екипи, които да могат да бъдат адекватно на толкова голяма територия. Как се справяте с един такъв подобен? Така е. Ние затова гледахме и запазихме един от центровете за спешна медицинска помощ. Сега сме кандидатствали да получим и високо проходими автомобили, където по-често всъщност да стигат до селата. Другата отговорност е на джипитата, която аз нямам реално власт на тях, и те са си като еднолично си взимат решение дали да ходят в даденото село, но ми прави впечатление, че някои от тях продължават да ходят в селата и да обслужват населението. Други ги карат най-малкото, което да идват до болницата, до поликлиниката, за да ги обслужват. Един от проблемите е свързаността, транспортните схеми, рейсовете, които все по-малко искат да карат, защото няма толкова население, няма толкова обороти. Но за сега, да чукаме на дърво, се умяваме да поддържаме и това ниво. Как смятате, като преценка, сравнявайки с останалите общини, има ли разделение в България между големи и по-малки общини, между големи и по-малки центрове по отношение на финансиране, или критериите са изключително така
равнопоставено е отношението към всичките не, общини. Не, иска ми се да кажа, че има равнопоставеност, но не. Според мен има някои, които се подкрепят повече общини, категорично казвам, и други, които не чак толкова се подкрепят, въпреки че много ми се иска да е на принцип работещ. Аз и в като член на управителния съвет на Националното сдружение съм казал, че е хубаво Министерство на финансите да не помага на тези финансово закъсали общини, а да помага на тези, които са добре финансово стоят. Които са показали резултати, да. И че могат добре да управляват финансовите средства. Аз не съм видял да се стимулират такива общини, защото ни имаше една класация в един период. Община Самоков по финансово стабилна община беше на второ място в България. Не сме усетили по някакъв начин, да дори с ПМС-та да се каже, ще ви помогнем по някакъв начин. Или за рехабилитацията на някои от важните пътища, които водят не до Самоков, до курорта Боровец, до курорта Малоица. Но да. Не мога да кажа. Така че усещам, че има равнопоставеност, може би, при кандидатстване по европейските проекти. Не мога там да се оплача. Да. Много сме агресивни, много сме кандидатствали, одобрявали се. Ние спокойно мога да кажа, няма мярка, по която община Самоков да не е спечелила проект. Тук не може да кажа, че има дискриминация. Явно от проектните предложения. Дали като се почне от цели мали град, рехабилитация на улици, на пътища, по селските райони, водопроводи, канали, всичко, което сме правили с европейски средства, факт. Да. Сега отново ще прекъснем за кратка пауза, след което ще продължим вече с курорта Боровец, който е така любим не само на българите, но и на много чуждестранни туристи. Продължавам нашия разговор с кмета на община Самоков, господин Владимир Георгиев. Втори мандат, държа отново да кажа кмет на общината. Иска ми се в тази част от нашия разговор да поговорим за курорта Боровец, тъй като, както казах и в предишната част, наистина много българи посещават този курорт вече не само през зимния сезон и целогодишно интереса към него вече е достатъчно голям и чужденци, разбира се. Националният парк Рила, той е най-големият от трите национални парка. Това е огромна отговорност. Как така се справяте в тази насока? Усещате ли, че наистина това изисква някакво специално отношение? Той, освен че е най-голямия по територията и най-голямата част от неговата територия, всъщност се намира на територията на община Самоков. Опитваме се да си партнираме. Аз, според мен, там има още много какво да се направи на територията на парка. Не с цел да се благоустроява, но ако се направят много повече екопатеки, такава каквато се направи наистина на Бели Искър, е много посещаема. Ако се направят такива маршрути да се обозначат, аз съм сигурен, че хората ще почнат много повече да посещават парка и да го пазят същевременно, да го развиваме този парк, защото според мен той е неразвит в частта си към Бели Искър, в частта си към Радуил, натам могат да се направят много пътеки и всъщност един от основните маршрути към Серемтериевски езера, които всъщност са на територията на общината, и на парка, не да стане през лифта, през Паничище, а да стане по екопатеките и маршрутите или с колелета да се достига през Говедарци, например. Много пъти съм го казал, да се надяваме, че там ще има развитие. Но Боровец, разбира се, страшно... Как приключи последния зимен сезон? Имате ли наблюдение? Успешен. Да. Като цяло беше успешен. Мога да го кажа съвсем отговорно. Първо, защото много инвестиции през последните години се направиха най-вече за скипистите, за това да се осигури сняг, въпреки недобрите метеорологични условия, и за снежаването на скипистите. Много се направи, защото ние сме известни с нощните карания, които всъщност удължават целия период. От сутринта чак до късно, до 10, до 10 и половина вечерта може да се карат ски, но осветление е невероятна красота. Направиха се инвестиции в лифтовете през последната година. Понамаляха ли опашките? Да, понамаляха. Пред хотела Рила всъщност се откри новия 8 седалков лифт, който всъщност е страхотно съоръжение. Много хора го ползват и много по-бързо е. Тези инвестиции паралелно вървяха с модернизация на съществуващата легова база. Не се откриха нови хотели, за което аз много държа да кажа, но сега съществуващите доста се модернизират, голяма част от тях, и всъщност предоставят много по-добро обслужване на клиентите. А интересното е да се каже, че като по заетост се наблюдава, че през последните години лятното време, лятната заетост вече гони зимната. Много повече хора идват и през лятото, защото с различни фестивали, с различни мероприятия, с различни идеи да се посещават
хижите по Порила. И да се правят различни туристически маршрути, особено, както казахте, до Седемтериновски езера. Да, да се изкачи връх Мусала. Да. Много хора се наблюдава активност. Там съм сигурен, че още много има какво се направи. По инфраструктурата, да, през последните години направихме един воден цикъл на курорта, първата част от него. Заустихме част от големите хотели в пречиствателната станция. Това не беше така. Подобрихме и водоснабдяването. Има пак, казвам, какво да се направи. Там също трябва да се помисли за велоалеите, трябва да се помисли за парковата част, за да може хората, отивайки в Боровец, и в недобро време или да има къде да се разходят. Има доста атракциони, между другото. И конете, и колелетата, и байк трасетата, и въжения град, който е в Боровец, и самите маршрути по хижите. Така че със сигурност хората, които са отишли, могат да се насладят на природата. Но пак казвам, има още доста какво да се направи. В тази насока общината направи един международен конкурс за една от териториите, които са общинска собственост, който получи невероятна гласност и вече сме подписали договор всъщност за проектиране на тази част от територията на Боровец, което трябва да даде наистина една много по-добра, много по-световна визия на един курорт, какъвто заслужава да бъде Боровец. 25% от територията защитена, някаква по-специална, някакви по-специални ангажименти в тази насока, например и с опазване, и с имаше такива материали за замърсяване с битови отпадъци на отделни места. Как се справя общината с акумулиране на такива отпадъци от туристите, които посещават дадено място и не събират след тях? Опитваме се да правим информационни кампании, брошури до всеки един, но това в някои моменти работи, в някои не чак толкова. Имаме специално отношение към курортите, защото и през зимния период, когато е натовареността, ние мога да кажа, че поне на ден по два пъти организираме с фирмата, която смето събира и смето извозва отпадъците. Това, че закона даде право на хората да си посочват, или ние също и общината давахме право на даден хотел да си посочи колко съдове за смет ще използва, до някъде се злоупотребява, защото туристите кумулират повече отпадъци, колкото са самите съдове за смет, но там с проверки, с контрол, с санкции. Да, общината може да реагира, да борави с подобни средства. Инфраструктурата, смятате ли, че е добре развита, по принцип и добре поддържана, или още необходими са общи средства, за да се поддържа в едно добро ниво? Не, аз мисля, че инфраструктурата и най-вече в изключително тежко състояние е републиканската пътна инфраструктура. Може много какво да се направи. Да не говорим, че пътът дори в участъка от Боровец към Пловдив, това е към селата Рила, към селата Радуил, Марица, има над 10 свлачища, не е взето отношение. Много важна транспортна връзка с второто летище, с Пловдив, което е и е в трагично състояние. Тази година се направи много хубава рехабилитация на пътя между Самоков и Боровец. Започна рехабилитацията на пътя между Самоков и Дупница, но в лошо състояние пътя София, Самоков в лошо състояние пътя към Ихтиман и съответно връзката на Боровец с Бели Искър, където може много да се направи, да се подобри и така транспортната връзка към планинския курорт да се осигури от няколко места. Аз съм алармирал неведнъж и два пъти и тук се надявам държавата доста да помогне. Да, особено важен пътя е София, който тръгва от София, защото това е най-близкият курорт и де-факто много софиянци ходят там да карат ски. А това, което виждат вашите зрители, всъщност са улици и пътища по селските райони, които сме кандидатствали. Това са в едни от селата, които може да видите и които сме спечелили проекти и виждате в какво добро стоя, но те са изцяло общински и общината е кандидатствала, за да могат да се осъществят тези пътища. Аз силно се надявам, че и Агенция пътна инфраструктура, така както тази година най-после пусна ремонта на пътя от Самоков до Дупница, така ще пусне останалите участъци, защото са единствената връзка на Самоков, на курорта и на Боровец, и на Мальовец, и на Белчинбани, са само пътищата. Ние нямаме железопътен транспорт, нямаме никакъв друг. Паркирането, успявате ли с този проблем да го решавате? Особено на Боровец, аз лично дори съм имала проблеми с намиране на място за паркиране. Да, аз лично като станах кмет, имаше там една неуредица и затова общината се нагърби
със стопанисването, за да се знае кой ги стопанисва, кой осигурява местата, какъв е контрола. Преди се събираха средства за паркирането по Боровец, не се знаеха къде отиват. Сега вече да се знае, че за това нещо отговаря общината. Не са ни достатъчно паркоместата. Казвам го, защото все повече туристи идват. Повечето туристи си идват с повече коли. Да не говорим, че в планината е доста трудно да се осигурят такива места за паркиране. Да не говорим, че зимата, когато падне и доста сняг, ние дори го извозваме само и само за да се изчистят пътищата. Но през последните години може спокойно да се наблюдава това, че поне по пътищата нерегламентирано всеки се спрял докъдето стигнал, това го няма, защото поставяме скоби и санкционираме и указваме на кои паркоместа къде може да се спре. Със сигурност и там имаме пропуски, но пък от тази година въвеждаме SMS паркирането, апаратите, които всеки може сам да си пусне, за да го няма субективния фактор на кой му продали билече, на кой не. И аз се надявам, че в съвсем скоро време ще минават само колите, които да проверяват и да контролират всеки платил ли си е до кога му, а не тези, където да продават билетите. Така че с новия проект сме предвидили, където ви казах и за територията, сме предвидили да се въведат и подземно паркиране, защото според мен, а и една от визиите ми е колкото се може по-малко автомобили да достигат до Боровец и колкото може и този курорт не само с отоплението, не само с осветлението или с боклуците, но да остави екологично чист и от към движението на колите. Тук виждаме някакъв празник. Откъде са тези това кадри? Са възродените Чакърови празници. Това е на Чакърова поляна, където ви казах. Тя се намира между Самоков и между селото Бели Искър и Доспей. Кога се провеждат тези празници? Тази година са на 20 юли. Може спокойно да поканим да дойдат всички, които желаят. Това са възстановките на местния клуб, на местния клуб Чакърво и Вода, който заедно с тях се възстанови този празник, където ето виждате всички са с народни носи, възстановява се традициите за българското. Има много вкусни манджи, госби, разбира се развлекателна програма, разбира се възстановка на много от клубовете за делото на Чакърво и Вода, който е от нашия регион и който всъщност се е пазил и планините, и хората. Така че заповядайте, ежегодни са тези празници около Илин ден, най-вече към края на месеца юли. И заедно с клуб Чакърво и Вода правим и редица други възстановки в нашия регион, защото туристите, когато идват, независимо дали в село, в къща за гости или в курорт, могат да дойдат и да видят. Ето това е една от шествията за 3 марта, които правим в нашия град, факелни шествия. И да заповядат. Кои от селата или населените места на територията на общината виждате потенциал за развитие? Вече не говорим само за Боровец, говорим и за по-малките и за другите населени места. За туризъм, атрактивни като Билчин баня, може би започнем все по-често да се споменава. Знаете ли, аз и сега навсякъде ежегодно по няколко пъти ходя в селата. Не само за съборите, не само да се срещам с хората, за да си казват проблемите, но истината е, че аз си нямам село. И навсякъде, във всяко село, което отида, със страшно умиление. Гледам, много ми е мило, много ми е приятно, обаче селата са ни толкова различни, ако знаете. Аз мисля, че във всичките 24 села има невероятен потенциал. Едно с едно няма по красота, едно с едно няма по нещо, което не може да се извлече от него и да се развива в тази насока. Убеден съм в това нещо, дори за Белчин, където казвате, където е Цали Мари град, дори за Белчин бани с минералната вода, дори с цялата Палакария, която говорим, това са Алино Поповяне, Ковачевци, Ярлово, там по протежението на Палакария, където и в зона Натура всъщност се развива невероятно земеделие, има невероятна природа. От другата страна, като се вземат към протежението по Марица, това са Радуил, Марица, от горната страна е Гуцел. Невероятни села, които не само в туризъм имат потенциал, но то е установено, че освен за отдих, освен за рекреация на самите хора, има много изключителни места, които могат да се посетят. Има места, които човек спокойно може да започне и бизнес, независимо с какви суровини, може и такива, които са произведени от земеделието, от селскостопанската продукция, от животновътството, което лека по лека се възражда, а тези продукти се ползват в туризма, до дървопреработването или дори до по-високи технологии. Аз съм сигурен, че селата имат своя потенциал. Разбира се. И към край на нашия разговор ми се иска все пак да разбера какъв е вашите, да кажем,
искате в най-близко време да се променят нещата, в каква посока са най-близките ви, така, не искам да използвам думата мечти, но какви са вашите желания, какво да се промени в най-близко време? И като задача, което сте си поставили. Аз съм много искам и желая младите хора да виждат перспективата. Младите хора да усещат в, не само в нашия регион, в България, да усещат, че това е тяхното място, където искат да се развиват, където искат да учат, където искат да направят кариера, където искат да остареят, където искат да живеят със своите деца. Ако успеем това да го дадем на младите хора, няма да има тая миграция. Ако успеем да им кажем, че за всяко нещо наистина трябва много труд, много търпение, много упоритост, много последователност във всичките тия неща. Но трябва да им покажем, че там е мястото, където е хубаво да са семейството заедно, да са по-големи семействата, да сме една общност. Там, където не да има противопоставяне или хейтърстване или непрекъснато плюване, да се виждат хубавите неща, да се изтъкват тия хубави неща и да не се притесняваме да го признаем хубавото в един, във втори, в трети качествата. Това, което те искат да виждат. Ако им дадем тази визия на тези млади хора, това спокойствие, аз съм сигурен, че те ще искат дори да учат на други места да се върнат тук. Благодаря ви за този разговор. Надявам се наистина да е бил интересен за нашите зрители и ви пожелавам успех да успеете да реализирате вашите проекти. Благодаря ви, да бъдем живи и здрави всички ти успех. Да, здрави. Thank you.